Thank you.
пък Леси се развали колата. Thank you.
Ти е добра. Супер. Ти е добре. Да, да, да. Супер. Да, да. Mm-hmm.
Georgiadi. Most beautiful examples of the Bible. Architecture. Това, което изясна, аз нямам намерение да приемам в никой. Здравейте,
Here is the train. Thank you.
kid food. It's a very... I know. Пристаньте вам. Morning. Morning. Thank you.
Спокойно, я его пленную закрутил.
Thank you.